С четката може да се постигне много, но не всичко. Затова ви е необходим и конец. Откъсвате си едно парче, което да ви е удобно. Навивате няколко бринки, една или две, на показалците. Не е необходимо да бъде голямо парче. Много по-трудно се управлява, ако е голямо парче. Пръстите ви трябва да бъдат близо един до друг. Толкова, че да има разстояние за около един зъб. След като конецът е фиксиран на показалците, вие го управлявате с средните пръсти или с палците. Или пък с комбинация от двата. Трябва конеца да се вкарва между зъбите винаги с хоризонтални движения. Никога не бива така да го вкарвате вертикално, както да го изкарвате. Може да се травмира венеца, може да се скъса конеца. Много по-удобно е да го вкарате така. По този начин давате време на нишките, от които е съставен конеца, да се разперат, да застанат в една много тънка равнина и така да преминат между зъбите, колкото и плътно да са допрени вашите зъби. Ако конецът не може да мине от някъде, значи има някакъв проблем. Или ръбчета на пломби, или пък недобре направени корони, или зъбен камък, или някакъв проблем. Ако зъбите са добре оформени, контактуват помежду си, колкото и плътен да е контакта, конецът винаги ще успее, ако те са чисти, нямат зъбен камък. Така, след като сте хванали конеца удобно и е фиксиран така, че да не ви се изплъзва, с хоризонтални движения го вкарвате между зъбите. Винаги едната ви ръка трябва да бъде в устата, а другата отвънка от към устните. Конецът трябва да бъде перпендикулярен на зъбната редица. Никога не трябва да прехвърляте по няколко зъба и ръцете ви да са отвънка. Винаги единия пръст трябва да е в устата, а другия отвънка. С хоризонтални движения вкарвате конеца между зъбите. Сега е много важно не само да го раздвижите между зъбите, а да изчистите единия зъб и после другия. С дърпане напред изчиствате едното зъбче, може да движите конеца нагоре-надолу, изчиствате единия зъб и след това с бутане назад изчиствате другото зъбче. Няколко движения са достатъчни. Това го повтаряте между всички зъби. На някои места е по-удобно да използвате средния пръст и палеца. Ще се учудите колко много неща излизат по конеца, след като зъбите ви вече са били почистени с четка. Ако конецът някъде се скъса, ако се разнищи самия конец, тогава навивате една бримка на пръста и продължавате с здрав конец. Винаги трябва да влизате между зъбите с здрав конец. Ако забележите, че се нищи, не го използвате. Ако се скъса парче от конец и остане между зъбите ви, също трябва да го извадите с здрав конец. Почти е невъзможно с нещо друго. Конецът е незаменимо средство. Той влиза навсякъде, където другите неща, клечки, четки не могат да влезнат. Няма начин да се изчистят контактните точки между зъбите, ако не използвате конец.